И здравейте хора и добре основка на отмяната ми по геймър. Днес ще играем Murder Mystery с Пачо. Добре, няма да кажем какви сме все пак. Аз мисля се отдалеча от... Аз не знам, аз мисля, че Пачо обича. Аз идвам тук, брат. И не влизам и няма да излизам. Ана! Тъй ли се убиеш, бе? Начин си ти, окей. Се ушива малко. Добре. Значи не е Пачо това. Го знаем. Някой има ли тук? Не. Добре, влизам и няма да излизам. Има ли тук някой Пачо? Ана, кенеф освен. Ние с Пачо се пазим тук. Къде ти спи? То се бират. Ана, майко! Или шериф, или убиец това. Не се знае. Влизам и няма да излизам. Тръгвам си, не съм момче за теб. Една баба яга беше тук преди. Заклаха някой. Та убиеча! Убили те. Бери! Та има бутна и умрях. О май гаш. Та има бутна човек и умря да ти изсъхне. Дано. Гледай я. Марш. Така да нищо не случва. Убий тая, бе! Вестича! Убий го! Май, колко си прост! Има много прост. Буквално има двама души буквално има и тая не иска ги отреп. Имаше два шанса ги отреп. Господи. Те бях колмашко, аз съм по-беден от черковна миска, нищо машко. Къде ти добре? Не. Нямам ръбъкши вече. Имам малко. Май закули го, бе. Някой от тях силно се шерифа, да. Той е, да. Извади патлак. Така. Сега на... Кой е по-тъп ли си играем, или? Да! Да! Ке сте работи? Да, бе, брат. И го уби. Уби шерифа, бе. Бе, няма ви чакам 5 дена, бе. Буквално мога да го убиеш. Уби го! Буквално даже е толкова просто, че един човек не сте да убие. Брат, тя става невидима човек. Какви ще работи? Айде, разгире! Уби шериф! Ама да го бе убил и него бе... Господи... разгире! Ево! Не се вярва, че ме убият на първата секунда. Така. Така, Пачо. Айде бе, няма да започва. Да трябва да изберем мап. Гласувам за... не музак да гласувам. Пачо, седиш там, разгледаш сопчето. Добре, аз няма съм. Какво става тук, бе? Как са тук? Окей. Човек, аз не съм убиец, че ти казах, бе. Аз къде знам, че си шериф пък? Оп. Да, те пускат като коне.
Да. Ще ги ръмнала, ще ги гонша. Не ги гона. Видяхте ги, видях точно. Не, какво като ги гоня? Къде си, бе? Убих един няколко и умряхме двамата едновременно, защото ти го убих. Аз убих един и аз умрях. Защото убих невидим. А той се убих. Ага. Мога спектейтват вече. Аз не мога да намеря хора, брат. Да умри, май. Майка. Ба, да. Така ста. Тук пиленце, прибътко, да те трепна сладко. Майка ти. Ти са не знае, баба ягата да ти. Сега са ми стане. Само единствено са ламчета. Къде та, бе? Аз не съм убиечен. Тебе! На главата. Ах, майка ти, че. Ба знам как си се качила, вестича! Сега. Ето я, отиди ме. Брат! Изсъхни, бе! Да ти изсъхне с точния гръб, да ти изсъхне! Да изсънеш, да изсънеш, да си пърдиш някъде. Ах, да ти умре, да ти пукне коня, да ти пукне. Май. Ти излъжте като някакво поедите да си разкринчите. Ма изнерви ма, човек. Няма как. Той не ме и учели, брат. Убил ме. Вещица мръсна. Нищо е мъс. Прилича на жена. Кой ти ка? Мъж, жена. Той е толкова грозен, не може да се различи. Кон скъпачи, гадни. Гледай го, чак вълни, бе. Той гърба му като на кон засмърдял. Ужас. Добре, то знае какво съм аз. Скаче, аз знам и какво е пачата. А? Не знам. И ке бега е? Ба. Еме, строта някаква. Човек! Ти бега от тук. Бега от тук, бе! Добре, вече разбраха. Аз разбрах вече кой е убийче, така че... Да. Скрий се! Бързо бе, скрий се, бе. Аз съм... Ко? Това е защото не ги бягаш. Аз не знаех какво убийче. Няма ли някъде безопасна стаичка, бе? Където да се скрия? Ти пича си добре тук. Тая е, нали? Изсъхни! Кабаче. Почна да бегам! Скрий се! Съм на малко. Видях я! Мърша. Защо мене? Тук има толкова много жертви. Бас мене начали тази вещича. Сама шерефа ти казах, бе. Та се не разбрава. Мале. Не мога да избегам. Тъжко чубра. Не може да... Не! Изсъхни! Да ти съне. Майка ти теба. Мастията теба. Изсъхни, дано да изсъхнеш, да пукнеш, бе. Дано да пукнеш, бе. Някъде. Дано. Пудат. Айде отрепия тази тамалахка, че ма дразни. Да пукнеш, дано някъде. Да пудат ти. Съхне. Да пукнеш. Тя само мене гони, брат. Да. Мене гони, няма ме убиеш. Хич. Убивай. Брат, може да на коша му минават. Той се е пресреща.
Мале, колко си крив. Боже ми. Да ме фази. Убия, бе, убия! Убия! Стреляй някъде пък! Гледай, колко е грозен, бе. Тъп, грозен. Муа! Начупил бузите. Добре, тая го за хора. Няма пистолета. Айде убийте я! Вау, брат, то свърши рунда, брат. Тя докато ги чакам, то коня ми умря. Не се си наръгам да не казвам кое на нож. За нами не се ламчи. Хора, днеска видеото няма да скачи, от сега ви казвам. Няма да скачи в събота. Аз съм оттегал 16 секунди до много яко. Аз колко съм учерал? Аз съм учерал към 2-3 минутки. Една минутка някъде. 16 секунди. Браво, паче! Ах, и съхни коня да ти... Ама та иска да ма такова ли? Ма не, ние трябва да си да изберем мап. Окей. Какво искаш? Не знам. Сега, ако ти си пак... Какво каза, че иска? Ко? Какво каза, че иска? Само кой не използва. Не знам. Мога видиш видеото. Брат, аз ще да обера сейф. Аз ще имам брат при банката. Аз съм брат при банката. Не съм. Наркотици, наркомани с много минерали. Психо. Айде, обирай банк. Айде! Мокни. Разбрах коя е убийчиката. Почвам да бегам, бате! Накъде, бате? Накъде? О, аз съм в сейфа, брат. Аз съм в сейфа, човек. Тук ми е по-безопасно. Взех нещо. Не мога да спектите. Я да видим оръжията, какво мога да си купя. Брат, аз ми се сейфа, съм се скрил. Колко? Идва ли? Къде е? И аз излеза от сейф. Ама не. Са си влезна пак вътре. И аз така. Няма как. Страшно. Аз слязох. Убиха ли те? Паче го заклаха! Та се насочила към мене ли бе? Помощ! Ами, господи, пази ме! Ива! Та знам, че идва. Не, виж шута мърква. Виж шута тука, беше ти гадна долна. Чао. Подминавам те. Да носа да видим. Нема за коли, бе. Да изсъхнеш, бе. Мале, тази била зад мене. Ще се риф в... Изсъхнал му бил коня. Дай ми за кого гласуваме, бе. И още един навън, че видеото се приключва. На това, че не сме го играли, да. Гласуваме за това, брат. И ако и повече няма такова. И спирам видеото до тук, защото админа бил замещила време. Започва точно след 5 часа, така че...
То и аз така мислех, ама си викам, не, нали скачаме ново видео се. Ама видеото са като си... Ти плашиш. Не знам. Майко! Бегайте! Беги, баче! Беги! Вече трети рум съм нормален. А, майка ти, дебе. Се стрелям. Или вече Хора... Да искам сега съм сериф. Защото... Ако съм нормален брат, директно. Hospital 3. Да. не, това. Добре, ние не сме били тук. Не, тук ще сме. Така. И аз така ти викам, защото... По-яко ще е. Един вид. Ако съм пак нормален направо, не знам какво ще направя. Искам също. Брат, аз искам да съм сериф или убиец пак. Няма съмнение. Да, Ето, да, може ма. не казваме. То... Значи Пачо е убийца, окей. Съберам от него, защото ще му отрепи. Трапа, ако имах нож. Единия... Аз знам. Да, я така ти викам. Ма човек! Беги от тука, бе! Бате, някой ме гони. Теб килера ли те гони, бе? А може. Беги от тука, бе! Здрасти. Кой те гониш? О, не, тук не. За скубания, викаш. Дядо! Беги от тука, бе! Аз, брат, не знам къде съм. Аз се скрих някъде. Да се надявам, че ще мина безопасно. Ама аз съм голям. Здрасти, Пачо, идвай! Аз се ловирам там, аз се ловирам там. Къде, бе? Стана време пък ти. Чакай, екрана ми, багнат екрана и да ми е в стената. Нали? В момента гледам в другата страна да ни някой пише. А пази се, че са... Пази се малко надясно, да. Може дебел. Малко надясно ти да бе, дебел. Мали, нашия дебел ще ни издаде. Дебел! Дебелия, брат. Няма как да си бъдне. Ами хора, смян... Хора... Ами хора, смятам видеото да приключи до тук. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, преснете лайк бутона и се абонирайте за канала на 100... На 100 абоната гоня... Убиец! Малката миждухка убиец. Малката миждухка свита гръб е убиец. И ми хора, смятам до тук с приключи това видео. Надявам се да ви е харесало. Бай-бай! До следващия път, пичове!